Блокът е строен през 1968. Сградата започва да пропада след земетресението във Вранча. През 90-те години се получава и деформация, която се оказва резултат от слягане на терена под източната част на блока поради намокряне на земната основа. От тогава 12-етажната сграда започва да се накланя на една страна. През 2011 е правено геодезическо проучване, което е показало вертикално отклонение от 70 см. Предполага се, че към момента то е вече между 80 см и 1 м. Още през миналата година стана ясно, че от Министерството на регионалното развитие ще отпусна средства за проучване и изготвяне на инвестиционен проект за конструктивно укрепване на блока и земната основа под него. Обявена е обществена поръчка на стоеност 90 000 Лева без ДДС. Оферти се подава до 22 октомври. Срока за извършване на дейностите е между 2 и 4 месеца.